предлагам един страхотен автомобил. Mercedes GLC Coupe 2017 6 месец, бензиново, плугин хибрид 350, европейско. AMG пакет, 20 джанти, с почти чисто нови гуми, да не кажа чисто нови гуми, Мишелин пилот, Full LED фарове. Абсолютно истинска кола на 189 000 км. Може да се провери в Mercedes, представете се където пожелаете. С всички кабели за зареждане, който е този се зарежда в къщи, в нормален контакт и в станции. Електрически капак. Ето го кабела, единия, който е за обикновен контакт, другия, който двата са чисто между другото, и другия е за зарядните по пътя. Спорт пакет джанти, задните са 285, предните са 245. Запазен кожен салон. Мъртви зона. Камери 360. TLS. Подгрев отдухване. Огледала с всички възможни функции. Камери 360, Lane Assist и автоматично за волана. Distronic плюс. Airmatic. С голямия дисплей. Абсолютно реални километри. В момента е на ток. Ето сега. Една 13% зарядена батерия. Самозарежда се, може и в контакта. С голям дисплей. Много запазен интериор. Без никакви следи от употреба. Два ключа оригинални. Двойни стъкла. Може би без аналог на пазара. Обслужена, готова за каране. Ето, двойни стъкла. Общо взето, чисто работа.